Тази рубрика достига до вас със съдействието на Diverso Hair. Every time better. Здравейте, аз съм Момчил Спасов. Вие гледате рубриката Hair Stylist with Pocot Fashion TV. Как станах коафьор? От малък ме вдъхновява красотата, обичам красивите неща. Като малък много често съм си задавал въпроса, каква ли ще бъде моята работа точно. И тя се появи в мен като нещо естествено в живота. Много съм щастлив, че мога да работя това, което ме прави щастлив всъщност. Ами, вдъхновяват ме красивите неща, това е водещо за мен в живота. Обичам красивите коси, красотата, красивите жени. Даже това е нещото, което ме накара да дойда в София, за това, че тук може да се срещне разнообразие от много красиви и интересни хора. Тенденциите за новия сезон, това за мен е много общ въпрос, на който мога да отговоря. Ако преди време имаше точно определена тенденция или течение за мода и това как човек трябва да изглежда по даден стереотип, в днешно време тенденцията е много обширно понятие. Има голяма свобода на това как може да изглежда една жена и как всъщност може да носи косата си или прическата, която е избрала. Искам да кажа, че няма точна тенденция за нещо. Ами, основната тенденция, която се опитвам да наложа, е това една жена да изглежда възможно по-натурална и красива. Като цяло, това е в основата на всичко. Класическата тенденция, която никога не излиза от мода, е това една жена да е красива и да носи красива коса, според мен. Коя личност ме вдъхновява? Няма точно конкретна личност, която да ме вдъхновява. Като цяло обичам успелите хора, хората, които са утвърдили в тяхната сфера. Мога да дам много примери, ама нека да го оставим така. Как разубеждавам клиентите си? Това всъщност е често срещан проблем. Всеки ден в ежедневието ни има клиентки, които идват убедени, че искат да изглеждат по начин, който ние не смятаме, че е подходящ за тях. Всъщност, ако трябва да съм честен, то не ми става по-сериозен, с което показвам, че не съм на тяхното мнение и някак си естествено се получават нещата. Ами, перфектната прическа според мен е красивата коса, която е индивидуална за всеки човек. Смятам, че това е нещото, което отива на всяка жена. Да очакват от мен в професионален план. Ами много съм щастлив поради факта, че успяхме да се утвърдим в София като екип. Предстои ми откриване на нов по-голям салон, в който съм вложил цялата си енергия. Надявам се на всички клиенти и хора, които са направили избора да идват при нас, да им хареса и да бъдем още по-сплотен и успешен екип. Thank you.
Моят код Fashion е индивидуалност, много държа на това. Тази рубрика достига до вас със съдействието на Diverso Hair. Every time better.